В началото на предаването ще коментираме как изглежда пазарът на труда в ситуацията на корона кризата. Гост в нашото студио е Томчо Томов от Българската стопанска камара. Здравейте, добро утро и добре дошли, господин Томов. Благодаря. Започва ли според вас възстановяване на пазара на труда? Как изглеждат към момента? Ситуацията прилича малко на емблемата на Volkswagen с пикове, спадове, пак покачване, пак спадове. Действително има известно възстановяване и привличане на работна сила в секторите на преработващата промишленост, индустрията. Но засилващата се ситуация с броя на заразените с коронавирус е много тревожна. Безспорно коронавируса оказва влияние на безработицата и на заетостта. Миналата година коефициента на безработица беше 4%. Тази година за второто, трето, три месече 6%. Няма направени прогнози, но нашите очаквания са, че с втората вълна на вируса идва и втора вълна на безработица. Очакваме, че към края на годината, началото на следващата година, безработицата ще нарасне 7-8%. Ще достигне, може би, и повече. На този етап бяха освободени предимно хора, които работят в сектори с сезонна дейност. Но тъй като икономиката ни е обвързана в глобалната икономика, свързана с европейската икономика, свързани сме с доставки, транспорт, инфраструктура, с суровини, с възможност да пласираме продукцията си, има опасност тази зима да се развие още по-тежка криза от колкото беше миналата година. Така че ситуацията е непредвидима. През предишната криза загубихме около 400 000 работни места. Тази криза е по-сложна и по-непредвидима като последствие, като продължителност. От началото на корона кризата към момента 100 000 души са трайно безработни. Според данни през първата седмица на октомври са регистрирани 10 000 безработни души. В същото време са назначени обаче 6500 човека на работа, което означава, че с 3500 души на седмица са броя на регистрираните безработни хора, са броя на безработните хора у нас в България. Тези 10 000 души, по-голямата част от тях, разбираме, че са съкратени от туристическия сектор и вие вече казахте от сезонни служители и работници, докато пък по-голямата част от тези 6500 души са назначени в индустриалния сектор. Предвид подготовката за предстоящия зимен сезон, какви тенденции можем да очакваме в този сектор, в туристическия сектор по отношение на заетостта и съответно пък какви тенденции да очакваме по отношение на индустриалния сектор? Той пък възстановява ли се постепенно от пандемията? Туристическия сектор много зависи действително от зимния сезон. Знаем, обявиха се резултатите за летния сезон. Работодателите в този сектор залагат много така на възможност да подобрят някои показатели в зимния сезон. Но пак казвам, нещата са непредвидими. Ако се развие пандемията, ако се наложат ограничения и в други страни, свързани с пътуване, ако се наложат ограничения, аз не вярвам в България да се приложат предишните ограничения, но това рязко покачване на броя на заболелите може да доведе до нови проблеми. По отношение на индустрията, тя се възстановява, но отново стои въпроса с тези ситуации, които възникнаха миналата година. Тъй като индустрията ни е обвързана, индустрията работи и за износ за вътрешен пазар и е много важно как ще се развият икономиките на европейските страни и на другите страни, с които ние имаме
търговски и икономически взаимоотношения, така че индустрията ни сама за себе си е готова да се справи, но ние сме част от глобалната икономика и последствията върху нея ще се отразят и на нашата страна. Така че се очакват може би оптимизиране на персонала в индустрията вследствие на тези фактори. Ние сме правили проучвания. Проучванията също на Manpower са с подобни данни. Голямата част от работодателите не предвиждат да променят, остават персонала си на тези нива на заетост, както е сега. Промени предвиждат съкращаване, оптимизиране, предвиждат около 20% от работодателите. Хубавото е, че някъде към 8-9% от работодателите предвиждат дори да увеличат персонала си. Това са печеливши компании, които използват кризата като възможност да привлекат талантливи и способни служители. В тази криза как се промени дигиталната работна среда? Ами това е, ако мога да кажа, едно от положителните неща, нали, доколкото една криза, но всяка криза е възможност. Така че работодателите станаха така малко по-активни, малко по-внимателни и малко по-ангажирани с прехода към дигитализация и заобщо с дигиталната цифровизацията на процесите. От една страна, работата от дистанция налага да има системи, онлайн системи за контрол върху работата, за отчитане на резултатите, на ангажираността на това, което вършат. От друга страна, липсата на общуване при тази работа от дистанция налага и да се развиват системи, платформи, които да подобрят информираността, компетентността, онлайн обучение и така нататък. Така че ние самите хора също се научиха да използват платформи за конферентни и онлайн конферентни връзки, възможностите на интернет изобщо. Така че дигиталната среда, аз мисля, че се създават условия и най-вече мотивация тя да бъде усъвършенствана. Но има още нещо, което възниква. Засилва се това дигитално неравенство, това социално неравенство между хората. То е от една страна поколенчески въпрос, от друга страна е свързан с квалификацията, с уменията на хората. Но до какви последствия може да доведе това дигитално неравенство? То може да доведе до изключване от пазара на труда, до социални последици. Това е новата форма на социално неравенство в обществата и не само в нашата страна. Липсата на такива умения просто те изолира от пазара на труда, от възможността да вършиш ефективно работата си. А още повече, че дигитализацията се ускорява. Няма да остане нито една професия, каквато и да е тя, не е засегната от дигитализацията. Така че този проблем е много сериозен. С вас преди предаването си говорихме за работата от вкъщи, за дистанционната работа и, както вие казахте, тя променя навиците и изгражда други навици. Ще бъдат ли трайни според вас тези промени в бъдеще? Ще се промени ли изначално работата на начинът, по който? Значи, не трябва да си правим илюзии, кризи подобни ще има. И трябва да се разгледат възможностите за както и за аутсорстване на работа, така и за работа от къщи, от дистанция. Но не трябва да се залага прекомерно на едната или на другата форма. Ще продължи. Ние сега наблюдаваме около 50% от работещите от дистанция са се върнали в хоум офисите си. Но работодателите все повече ще отделят внимание и ще дават възможности да се осъществява работата по конкретен, като се наблюдава конкретния резултат, създават се необходимите условия. Но са много важни и другите гъвкави форми
Изобщо кризата ни постави категорично пред необходимостта от промяна в и кодекса на труда, изобщо в трудовите отношения, променя се характера на работата. Необходимо е да има много по-леки процедури, да има възможности за краткосрочно наемане, почасово наемане за конкретни дейности, гъвкаво работно време. Да не ги изброявам. Най-различни лизинг също е много тромав. Работодателите проявяват голям интерес. Изобщо работата няма да е такава каквато е. 8-часовия работен ден в много сектори ще бъдат малко хората, които ще работят на пълен ден. Повече ще се работи на намалено работно време. Ще се съчетават работа на едно, на друго място. Връщам ви към новата форма на социално неравенство, както вие определихте дигиталното неравенство. Как може да бъде преодолян този проблем, така че конкретна група от хора да не изпадне от пазара на труда? Значи, този проблем е много сериозен. Той не е само свързан с пазара на труда. Примерно възрастните хора са по-голяма част от услугите на държавната администрация и търговските услуги и други ще се осъществяват онлайн по дигитален път. Това е проблем изобщо за качеството на живот и на възрастните хора. Това е сериозен въпрос. Първо, трябва да има така солидарно сътрудничество между поколенията, да им помагат по-младите членове на техните семейства. Второ, държавата трябва да предприеме конкретни мерки, агенцията по заетостта, свързани с обучение, но не теоретично обучение, а реално подпомагане на тези хора в реална среда да ползват различни дигитални услуги. Как ще коментирате предложението на социалния министър за увеличаване на минималната работна заплата от 1 януари 2021 година до 650 лева? Този проект е публикуван за обществено обсъждане. Становища и предложения се приемат до 6 ноември. Кое решение е разумното решение към момента? Работодателите имаме ясна категорична позиция, че повече увеличаване на минималната работна заплата на парче по преценка в една ситуация или друга ситуация, било то политически и икономически, не трябва да се случва. Ние водим в момента преговори, не е коректно ли да обявявам различията, становищата, но ние водим преговори по отношение на механизма за определяне минимална работна заплата, факторите, които да влизат в този механизъм. И държим на това, че това е въпрос на колективно договаряне, колективно трудово договаряне, договаряне между страните. Естествено, много е важно кой какви хора представлява, коя организация, какви хора представлява разпростирането на тези споразумения, но това са въпроси, по които преговаряме в момента. На този етап считаме, че така не трябва да се подхожда. Да вземем дори и увеличението с 10% на заплатите в администрацията. Няма нищо против и сме за учители, преподаватели, лекари, медицински работници, но по отношение на администрацията ние така считаме. Така не беше постигнато съгласие. Не беше постигнато съгласие. Работодателите считат, че не е завършена реформата. Обещаваше се да се анализира, да се оптимизират дейностите и по наши наблюдения да не е еднаква натовареността в различните структури на администрацията. Ни са много натварени, прекалено натварени, докъде да няма достатъчно натовареност. Обещаваше ни се и голяма част от услугите, дейностите на администрацията да бъдат дигитализирани. Това все още не го виждаме. И затова считаме, че трябва да се осъществи тази реформа, да се оптимизира държавната администрация и да тогава да се пристъпва към решаването на тези въпроси. На финал сме на нашия разговор. Съвсем наскоро беше взето и решение да бъде удължена мярката 60 на 40 до 31 декември 2020 година. Как ще подпомогне тази мярка компаниите у нас? Ще бъде ли и досега ефективна ли е?
Значи, мярката е ефективна. Тя не спира безработицата. Не е възможно да спре нарастващата безработица, обаче я ограничава. Така защитени бяха някъде около 275 000 работни места в този началния период, в който тя се приложи. Предимно тези средства се насочиха към секторите от преработващата промишленост, добивната промишленост, туризма, строителството, транспорта. Мярката е ефективна, но така Българска стопанска камера изрази становище, че трябва да се подобри нейния обхват. На първо място сме категорични, че не трябва да има отделна мярка, а трябва да има устойчива, трайна, нормативно уредена система за разрешаване на кризи, свързани с заетостта, не само през тази година и изобщо, когато възникват, и да се подобри нейния обхват, хората, които касае, предприятията, които касае. Така че считаме, че мярката изигра своята роля и ще изиграе, особено в следващите месеци. Не дай Боже, ако нараства безработицата, намалява заетостта, но е необходима трайна система за бъдещи кризи. Много благодаря за разговор и за участието в предаването ни. Анализ на пазара на труда направи Томчо Томов от Българската стопанска камара.